Не желах да се занимавам с вас, дори напоследък през последните две седмици буквално ви изтрих от съзнанието си, но случайно попаднах днес на една претенция отново от ваша страна, доколкото отворих телефона и нямаше как да не го видя, реших да го погледна, от което, честно да ви призная, се чудя откъде намирате енергия за толкова злост и за толкова дезинформиране на футболната общественост в България. Погледнах какви са ви претенциите за присвояване Български футболен съюз и ще го погледна по точки, защото ако вие имате претенции за присвояване Български футболен съюз, аз също мога да имам претенции, че вие сте присвоили идеи на работната група, която в продължение на 4 години координирах аз. Работа, на която представихме в Български футболен съюз на съвместно съвещание на 4 март 2022 година, което беше стримвано като представяне, където докладвахме както аз, така и Диан Йорданов от Руси мъжки женски футбол, Велизар Велков женски и детско-юнски футбол, Василий Ивански юношески футбол, Станимир Стойков от Сливен мъжки футбол, особено в неговото аматьорско звено, където беше забелязал някои тенденции, които трябва да се преструктурират. Няма да ви припомням, че след нашата работа и след нашето съвещание, това, което внесахме с незабавен ефект, беше прието закриването на елитната до 19 години, някои предложения за преструктуриране, не защото все още не е изтекал договор с белгийската компания, която концептуално развива български шампионат. Но всичко, което твърдите, е съвършено невярно. И аз се опасявам, че все повече ескалира нервността при вас и излъчвате сигнали, които аз не мога да си представя защо хора около вас ви кимат като настинали коне в отворена конюшна. Затова ще започна едно по едно и ще имам своите претенции за това, че вие дезинформирате. Първо, вие твърдите, че е открадната идеята за въвеждане на минимални критерии за използване на играчи от 21 години. Разработката, която представих миналата година, тя беше в 8 точки. Ето я на хартия носител и в глава професионален футбол, оптимизация, преструктуриране, включително организация на футболни академии и школи, в точка 13 пише: Българският футболен съюз въвежда един разходен стандарт за изпълнен състезатели до 21 години в първа лига. В точка 14 Българският футболен съюз въвежда един разходен стандарт за изпълнен състезатели до 21 години във втора лига. Вероятно сте свикнали да пресметате дори да имате служебно завършено образование или не сте ходили редовно училище, но ще ви обърна внимание, че ако всеки един клуб от първа лига използва 3 състезатели от 21 години, това означава около 3000 без купата, около 3000 лева на месец при 16 отбора участника. Вие вече сами пресметлете дали с калкулаторче, с телефонче, но предполагам, че е малко по-сложно, доколко и колко, какъв трябва да бъде фонда и откъде идва той, доколкото Български футболен съюз е администрираща организация, а не финансираща българските клубове, но очевидно е намерено решение, което е различно от говоренето, а е въпрос на действие и една много добра математика. Що се отнася до втората ви претенция, тук вече неща стават глобални и приблизително груби. Задължителна работа, проект на УЕФА, Футболна федерация на бъдещето за стратегическо развитие. Това било открадното. Ако вие имате връзките, които твърдите, че имате в УЕФА, може да питате дори, да не е господин Чеферин, някой от хората в УЕФА, преди да бъде разработена стратегията, дали е имало работни съвещания с участието на всички национални федерации и асоциации, в това число на Българския футболен съюз, дали Български футболен съюз е въвеждал и предлагал собствени решения в изработването на стратегията, в какъв план участва Български футболен съюз, преди да продължи по стратегията за развитие на федерации на бъдещето, както знаете, допускам, че знаете, Българския футболен съюз има и методисти от УЕФА, които не са свързани с съдейство. Това е една съвсем различна тема. Тук трябва да отбележа, че вие предявявате и претенции за използване на различните фондове, не само за изграждане на терени, но и за подпомагане на професионалния аматьорски футбол, което е съвършено аматьорско твърдение.
тъй като фондовете не могат да бъдат използвани освен за това, за което е спечелен проект. Благодаря на господин Андрей Петров, който много голяма част от вас високомерно не познават. Докато той докара страшно много милиони в тази държава, страшно не е, защото те са прекрасни за развитие. Допускам, че не знаете, отново водени от собствената си високомерие, че до този момент са изградени 20 терена, включително с пълни размери, олимпийски размери, до терени, които са 70 на 60, включително в тази ненормална форма, или с най-късия вариант с 90 метра дължина, но с една много голяма квадратура, различно от това, за което приятелчето ви достигнал до министерски пост, отпускаше за подготвени терени половин милион за 800 квадратни метра 20 на 40. Допускам, че не знаете отново от собственото си високомерие, защото това е съмнявана информация, че и в момента си изграждат три такива терена и Българския футболен съюз, различно от поведението на държавата, върши своята работа за създаване на условия и съответно приемлива фондовата, основни фондове за развитие на аматьорския футбол. И от него евентуално да се търси високо спортно майсторство. Третата ви претенция за кражба, т.е. за присвояване, както вие казвате, това е намаляване на разходите на клубовете и въвеждането на електронно картотекиране за аматьорските клубове. Господа, когато сте закачвали обувките и все още сте си мили по тълът състезателната си работа през 2017 година, беше въведено електронно първенство. Българския футболен съюз е единствената публична организация в България, която има съвършено дигитално управление и дори хора от топ 5 шампионите, които ни гостуват, са удивени от това, което сме постигнали. Така че Българския футболен съюз може да преподава включително на министерствата, на които това има работата, дигитализацията на управлението, електронното управление, изобщо електронната администрация. Създаването на процедурата по електронно подаване на документи за картотекиране е просто продължение на тази програма и нейното съвършенстване. Искам да ви кажа нещо много важно. Ако все пак успеете да съберете достатъчно декларации с вашата кантора, за да предизвикате извънреден конгрес, този път няма да ви е толкова лесно. Дори изобщо. И все едно кое ще се намеси. Дали ще от политическата власт или олигарси, които биха могли да отделят фондове за разпределение, например в туалетните възли на някоя административна сграда, в която би бил проведен конгрес. Обещавам ви.